I to je dosta naši slatkiši. Naši slatkiši za dneska snimame. Jo, ne smiju ručiti. Kao zbonujem, devim sve na ring to. Ke snimame Twister, ne znam da li znajete. Kao twistaš nešto. Twister, ne? Ja slažem, rakam ti twist. Ако не знаете, сега погледнете у текот на видеото и да продолжуваме. Да, може да... само си... Šta je to? Šta je to? To je Twister? Наплаво десна нога. Десна нога наплаво. Црвено на десна нога. Плаво на десна рака. Зелено на лева нога. Плаво на лева нога. Лева нога наплаво. Плаво на десна рака. И сега? What the fuck? Не можеш как е. Обучил се, а? Айде. Десна рака на плаво. Айде се. Десна рака на жълт. Айде. Тук е само. Лева рака на црвен. Десна рака на зелен. Лева нога на црвен. Лева нога на црвен. Десна нога на црвено и крај. Десна рака на зелен. Лева рака на плаво. И готово си. Лева рака на црвен. Десна рака на жълт. Лева рака на зелен. Десна рака на зелен. Лева рака на црвен. Не, готово.
Desna noga na zelen. И на зелен. Как? Desna noga na plavo. Ай. Ето не можем. Няма шанс. Не, няма. Ай. И ме да бола чушна все време. Сега, еде, още една бърда, още една бърда. Desna noga na crven. To jest leva noga na plavo. Desna noga na plavo. Desna нога. Desna noga na žolt. Leva raka na žolt. Leva noga na žolt. Desna noga na zelen. Гумно пада! Не. Desna raka na zelen. Няма да се. Не можеш, кай ти нота. И дечки, това беше това за това видео. Сега ме го... Много ви се допълна видео. Сега да лайка да не филма на сайта Дисайт. Не забравяйте да сигна да субскрайбна на нашия канал. И фала ви за 1000 субскрайбери. И файна пътешката! Бра! Гей!